децата да ходят на училище. Господин министър, ще бъдат ли изчистени учебниците тази есен от вече глупостите? Са 5 и 6 клас, може да кажем, че са изчистени, но съм убеден, че някъде нещо може да е останало. Така или иначе за 5 и 6 клас ги изчистихме, 7 клас се работи, но да ви кажа... 5 и 6 клас изчистени. Да, и вече имаме... Може ли да си позволя да ви прочета нещо от 9 клас? По литература. Вижте. Боже, сега ще ме вкарате в сложни размишления. Няма да Всеки акт, който е изключение спрямо традицията и е нарушение спрямо нейната системност, според традиционния човек, е лишен от сакралността и свръхсмисъла, който би и придал митът. И още. Това някой колега го е писал от университетски преподавател. Такава памет функционира с други структури. Събитията биват вместени в категории, утвърдени сюжетни модели, а реалният индивид е отъждествяван с повече или по-малко древен архетип. Може ли да ми кажете какво казах току-що? Не. Макар, че съм професор по древна история. Това е 9 клас литература.